Днес решихме да излезем малко да покараме колелета заедно в гората за първи път и е малко сложно. Реши сега и да го кариш. Аз вече се пребих 2 пъти. А? Да. Но има изворна вода. Дай да напълним унишето с по-малкото вода от извора. Сега ще трябва да минем по мост, как гледам. Значи, той има шанс да му намерим края, което е много по-хубаво, няма да се връщаме назад. Ще се върнем, няма как да се... Иначе не можем да стигнем до колата. О. Така че всичкото ще трябва да го върнем назад. Пойде. Само дето да... Тут даже не е мост. Тате! Искаш ли да отидем на Златни пясъци? Ние вече май сме там някъде в област. А? Да.
долу, там е пътя. Аз не ще да помня там. Виж, може отгоре може би мога минем ето от тук. Не. Той отива някъде пак и слиза на пътя. Ами, трябва да бутаме, защото много байри има. Тук ще покараме където е по-равно, ще покараме където трябва да бутаме. Това е връщането. Яху! О, това ще стане дълго видео. Съпото е, че нямаше никакви трикове да могат да се правят. Ако някой от вас имат full suspension и окей, мога да правиш тук трикове. Може си бърз колкото си искаш, ама аз нямам. О, много изморително. Изморен съм. И така, много ми тежи. О, не мога да се работам. Решихме малко да си направим една бърза почивка, преди да поемем по пътя нагоре, тъй като от тук нататък имаме малко изкачване още и после сме при колата. Така че още малко. Още много малко.
И така, успяхме да стигнем до колата, вече сме готови за прибиране. Беше доста труден маршрут като за начинаещи. Следващия път ще ни бъде по-лесно, нали? И така, това е от нас. Ако искате да ни подкрепите, просто харесайте канала, абонирайте се, дайте един лайк на видеото и до нови срещи!